Здравейте и добре дошли в нашето обяснително видео, приложено откриване на Deepfake и аудиовизуална верификация, част от съфинансирания по програма Erasmus Plus проект DeepTech за творческо доверие. В това видео ще научите практичен 4-стъпков процес за верифициране на аудиовизуално съдържание, инструментите, техниките и професионалните навици, които превръщат съмнението към медиите в основана на доказателства преценка. Верификацията не е сложна, но е методична и щом веднъж усвоите повторяем процес, тя се превръща в втора природа. Ето ги 4 стъпки. Стъпка 1. Обратно търсене на изображения и видеа. Преди да приемете което и да е видео за достоверно, пуснете ключов кадър през Google Reverse Image Search или TinEye. Ако същото изображение се появява другаде с различен контекст или дата, нещо не е наред. За видеа конкретно, InVid и WeVerify са безплатни разширения за браузър, които правят това автоматично. Стъпка 2. Проверете метаданните. Всеки дигитален файл носи скрити данни, кога е създаден, с какво устройство е направен, дали е бил редактиран. Инструменти като Jeffries EXIF Viewer или EXIF Tool ви позволяват да прочетете тази информация за секунди. Несъответствие между обявената дата и датата на създаване на файла е сериозен сигнал за измама. Стъпка 3. Прегледайте кадър по кадър. Повечето видеоплеери ви позволяват да преглеждате записа кадър по кадър. Вгледайте се около линията на косата и ушите. Това е мястото, където алгоритмите за Deepfake имат най-големи затруднения. Следете за мигане, което не съвпада с естествения ритъм, и слушайте за аудио, което е леко несинхронизирано с движението на устните. Стъпка 4. Използвайте AI инструменти за откриване като допълнителен слой, а не като окончателна присъда. Deepware, PhotoForensics и Sensity AI са достъпни и или безплатни, или на ниска цена. Пуснете съдържанието през някой от тях и документирайте какво отчита като подозрително. Но помнете, тези инструменти подпомагат вашата преценка, не я заменят. Професионален съвет. Изградете си личен списък за проверка и го дръжте отворен всеки път, когато преглеждате медийно съдържание. 5 въпроса 2 минути. Това бързо се превръща в рефлекс. Ето как работи това в реална класна стая или обучителна сесия. Организирайте работилница за проверка, използвайки предварително подготвено подозрително видео. Дайте на учениците разследваща задача. Кой се появява в това видео? Кога уж е било записано? Съвпадат ли метаданните? Синхронизирани ли са гласът и устните? Конкретен съвет. Изисквайте писмен дневник с доказателства от всеки екип. Учениците записват какво са открили на всеки етап и оценяват нивото си на увереност. Това налага аналитична строгост и прави финалната групова презентация много по-силна. Учениците последователно споделят, че това е първият път, когато са били помолени да мислят систематично за достоверността на медиите. Само тази промяна прави сесията преобразяваща. Обсъждането след това е мястото, където се появява професионалното етично измерение. Попитайте, какво бихте направили, ако откриете това във вашия имейл, в новинарски поток или цитирано в академична статия? Коя е отговорната следваща стъпка? Работете с учениците, за да изготвят личен протокол за проверка, който наистина могат да използват. Учениците последователно споделят, че това е първият път, когато са били помолени да мислят систематично за достоверността на медиите. Само тази промяна прави сесията преобразяваща. Основният извод е, че проверката не е случайна задача, запазена само за журналистите. Това е професионален навик и, както всеки навик, става по-бърз и по-лесен, колкото повече го практикувате. Практическо предизвикателство. Вземете едно медийно съдържание, което сте споделили през последния месец. Видео, изображение или статия. Приложете 4-степенния процес на проверка към него точно сега. Какво откривате? В ерата на синтетичните медии, преподавателите, които проверяват преди да споделят, защитават не само собствената си достоверност, но и доверието, което учениците и колегите им възлагат на тях. Благодаря ви за вниманието.